татко, кой ги знае? Не можех да пам. Що кажа майка и татко? Татко вика на Божана и каже. Майка, нещо стой на атомнова. Не знам сега, що да правим ище. Сега стой на кравата ли беше, Божана телето ли беше? Не знам. Божана? Па накрая, па. Що сака нека? Ти ки видим от тия двете, една такова ке е. Това стой на много църна. Крашка, тук църно, тук бел. А, Божана? Ти нам така по-бела малко. Така по-ми файти окото. Ке ми текне до чешмата. Додех дирам до чешмата. Ке ми текне. Ял път хумана здрава сече. Сега ги му изповъртаме един камен, а в него погладам по-ногате. И за малко го погладах. Чай само селенки му са пътисат. Аз го репнам по-гласа и ги го утепам. Вълна там му репнах един камен. Ако умре, да знам как така не можах да го погодя посред гръб. И ето други каменчина. Дай си игра малко 5 каменца. И ми вика майка, там оди вам оди. Дай си поигра малко тук. Това е много голем. Он на мене ки ми вика, оди там вън. Той ги споигра малко. После ги омна там. До вечер голем ден. От каменце на каменце. Тъп! Ти слузава ако водата за малко. Ще пробвам паца. Това така ти инави. От каменце на каменце. Пето каменце дехме сега сега. Няма я. Прати го от Сабаева. Абе, синко, кое време се чина? Така е, дойдех. Сен. Що работа да Малко се изморих. От Сабаева да пратим работите за стемне, вече. Кое време било? Татко, типа. Няма ни... Що знам, 10-12 сата няма такова съм иззел от дома. Типа, кога? И до вече не можеш, че времето не се е стемнило. А шо прави? Шо прави? Еми, удих, деки е края на чешмата дури. Удих, застанах малко, отморих си. Будих, подих, по малко, поиграх си малко, там е нюви каменчина. Манах неколко камен на къде долу там. Завърши ли работа, ще те пратиме, кажи. Божана найде ли я? Виде ли я Божана? Кой бе, кравата ли беше Божана? Боже. Слушай, не ли ви кажете с майка нещо за кравата, правите ме, слушай. Аз кажахте от тебе, Таро. Слушай, ще ти кажа. Кравата ли, момата ли? Оди учити Стоян да купеш крава. Крава, да запамнеш. Ано, не ми се къде съм го... Айде, станувай ги да не забравяш. Ще малко се отморам сега, па колко пак ще Айде, да има време. Айде, станувай, айде, аз разбира. Айде, оди кравата. Душта ми извадите. Айде. Умреете ме веки. Значи се. Оди, айде, нека прави татко ти да се... Кравата. Коя крава да му кажем? Белата ли, църната ли?
оди каква било крава да донесеш шумова, да. А як сгрешно волил да го донесам? Крава, бре, татко ти шо кажува, слушай. Арно, реарно, чуях па ти ба, мамка. Разтъркаля тук по мен и синеш. Не може, човек. Оди насам, оди навън. Душта ми извади ягаре. Како бе може такова, бе? Како не можеме да го направим домакин, бе? На толкова мак. Сега баба ти му даде, синче. Сега. Татко ти от него хайде нема. Баба ти да отдекне умрат, они и тебе гледат и все. Крави так се там сега да пият вода. Кой зна как е лагам? Ева. Я при стояни Божана акса там па. Сега чек как трябваше. Ако са кравите вода да пият, на шерената едната беше църната крава. Не. Стояна беше църната, Божана беше бялата. А мумите ли бяха сега тия? Кравите ли нечувствен? Не знам. Ай. Яги. Мене ме е срам, аз се върнам. Се върнам от татки ми, добре ще откитай. Ва, майка, шо и трябваше. Ама... Еми, мечка, страх, мен не ме страх. Па шо сака нека, а кjedам, пък им кажем па. Па много ме е гайле па. Татко, как те па? Ей, Жано, я ли taj plaća? Vidi kako ovi. Koliko mutom. Lele, vidi ga sapka se godi, ki padne negdje, ki pogode nešto. Жано. Кажи ме. Мама и татата много ръца. И сега... Да, с кравата да има отнесен дома. Кажи, Божана. А какво трябва да ти я дава? По-белата крава. Добре, че ти я дава, не е проблем. Ей. Дека бе! Ела. Ево малко сонаж. Що ни кажем на мама от кяда с кравата? Майката. Он ми партия, щом в кравата. Он ми ста стол Сандърлив. Става ти душа, да останеш тук, ке почекаш малко. Аз ке се качам и ги изненадам. Ке видя тони шак им направям аз. От он ми тя съм бърлив, ама не ме знаят, он ми носи какво падам. Он ми сте майка и така, научи ли се ме? Дай ке видиш ти душа, шак им направям. Почкай тук, не ходиш нигде. Не одам нигде, нещо си кир. Почкай, стой така уво, не видят ти кучиите, я тия завидливите, да видиш каква уво невестка съм да не се върш дома. Така, тук да стояш. Така да се гледат от джамо. Добре. Не гледат от джамо, да пукнат от мака. Добре. Да видят Микъл ти не е буд. Тук да стояш.
Татко! Татко, бе! Я, дойде. Абе, шо биде? Кам кравата? Крава, забрави. Како ме забрави? Защо те прати? И шо донесе им? Наместо кравата, одайки там, докато станете далеко, напато изземе едно теленце. Да виж хубаво, тате, виж хубаво в кола. Оглавник от 8 имаше. По шо го прати сините? По шо? Абе, синко, бе. Абе, веќе да легнеме и да умеме. Майко, чекай, не мислех да ти кажа, мама. Нели татко рече да вземам кравата. И сега одам ти далеко. Гледам едно теленце бело, паси, стравичка. Да виж колко хубав оглавник, със шарена орто му имаше. И викам, кой ти оди, че съм длеква край? От повикам, а кидам къй, че стоя. Много време ки задържам. Па татко пак ми църка. Помощ ми ки ме на тепа. Ти па да И викам, Нека му от телото, да го видиме телото.